Пиют и раны за младиче за себомъден, радост и помилвай. Отче се моли да ви живот, здраве, спасение, постигне добро щастие, къде се отравяем душевно да на Божи търби, които присъстват тук. Отче се молим за всички братя с християни, Отче се молим за изпросични болни и неволни съгрешения, и веки веков, амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Че се препоръча си Сын, Матери си славник се хвалиха Богу. Си си знаменитих и мучеников, преподобник и Божица наши, стиг разнал по благовеце на Пресимирила. И живо се ти хватил Климента архиепископ Олко случай от Отца. Преподобното наши Иоанна се хвалаха Георгия, сон случай от Отца. Светих да се посми деня и се полим спасет нас и яко благи човек. И да ви поздравя с новата придобивка всички бивши и настоящи учители и преподаватели с празника на народните будители. Защото всички ние малки и големи се в една или друга степен са будители. И така постарах с нощите да напиша нещо. Бивши учители няма, както и няма бивши свещеници. До края на живота си учителът си е учител и будител. Между многото народи в този свят, които могат да се гордеят с едно славно минало, е и нашия български народ. Да се взрем в епохата, която започва нашето верско осъзнаване. Духът не бива обхванат от чара на себе отрицанието, родолюбието, идеализма на онези рожби на народа ни, които го пазиха през течението на вековете. Днешният празник, празникът на народните будители, е нашият национален български великден. Този ден ни говори как Бог е възкресил цял народ чрез гласа на верните си жена. Говори за невидимите пътища на Божият промисъл, който издига народите и ги смирява, милва ги и ги наказва със своята праведна десница. Народните будители, това са онези титани на нашия народ, които през двете робства будеха народната съвест в духовно и нравствено единство. Народните будители, това са същинските библейски пророци и евангелски апостоли, които са прозирали в бъдещето и са подготвили почвата за възраждането на нашия народ. Народните будители, това са ярките небесни светила, които са светили на българският небосклон. През тъмната нощ на нашето двойно родство, раздирали с духовният знак, който е взел нашия народ, и са му сочили големият народен идеал. Върховна независимост, народност и свобода. С пророчески жар и словото, те обиколиха села и градове да будят съзнанието на измъчения народ. Препасени с оръжие, народните будители ходеха из горите и полята, Балканите и чукарите, за да устояват правата и свободата на нашия народ. Титани на дело, мисъл и воля, те поеха на плещите си стенанията, мъките, страданията и вопите на своя народ и го поведоха към преди всичко на онова време църковна независимост, просвета и политическа свобода. И народът тръгна след тях като един човек, защото великият календар отекна в душата на всички българи. Думите на неразумния Юра да бъде, що се стане да се българи, бяха гръм, не, те бяха светкавици от вечно зелените върхове на Атон, които разпръскаха духовния мрак, в който бе потънал